Трябва да направим, да вземем пакет и да премерим. Много важен процес. Така, това е една чайна чаша вино. Чайна чаша ще изсипем в една цветка. Продължаваме да мерим. Така, това е почти до дръжката. Значи 2 чайни чаши почти или една чайна чаша и до дръжката. Тези измервания са много важни, защото от тук нататък ние трябва да знаем колко да има като чайна чаша при нас. Пускаме си студена вода, хубава струя и започваме процесът на плакане. Разбъркване. Даже може да правите така и от време на време да бъркаме с ръка. След като сме отседили много добре нашата гречка или елда, време е да я сложим на суха сединка и постепенно да разбъркваме. Идеята е това да стане за около 3-4 минути или до момента, в който елдата напълно изсъхне и започне да се отделя един интересен аромат. Ако в този момент докоснете дъното на вашата тенджера, вие ще установите, че тя е вече леко затоплена. Този процес започва да става интуитивен, колкото по-често приготвяте елда. Но това количество, което в момента аз приготвих на един пакет, около 500 грама, за нас семейството ще стигне точно за около една седмица, само за закуски. Ако разбира се решим нещо да готвим, ще бъде малко по-малко времето. Моментът за затоплянето дойде, вече започвате да чувате едно пукане. Така се сеите нещо правят, няма да успеете да го чуете. Пробайте сега. Леко свърче. Сега е момента да добавим водата. Накарах ви по-рано да отмерите колко точно гречка слагате. Не заради друго, а защото съотношението е колкото гречка, толкова вода 3 пъти повече. След като добавите водата, от тук нататък процес приключва бъркането. Слага се капак. В момента, в който сложихме капака, от тук насетне на максимална степен, при мен са 3 степени, следователно на максималната е 3, на тази степен ще се вари 3 до 5 минути, като аз винаги използвам максималното време, за да съм сигурна, че гречката ще бъде добре сварена. Специфично за гречката, и което малко хора знаят, е, че гречката се готви не толкова от водата, която сме сложили, а от парата. Ето защо. От тук до края на процеса ние не трябва да дигаме капака, трябва да си бъде захлюпено, плътно и без никакво разбъркване. След като минат 5 минути, ще намаля котлона с една степен, при мен е 2, и ще оставя за още 7 минути така, след което ще намаля с още една степен, това е единица, още 2-3 минути. След като приключа с варенето, без да отхлюпвам капака, ще покрия всичко с една кърпа и ще оставя да се задуши още 15 минутки под хавлията. Така изглежда след 5-та минута. Вече намалих, започнала да се образува пяна, леко вари, но не с ключ. Намалих го на 2 и сега още 7 минути засичам, за да видим какво ще се случи след 7 минути. Така изглежда след 7 минути. Пяната се е увеличила, определено не се забелязва някакво бурно варене, но все още може да се забележи как има леки балончета. Сега е момента да намалим на единица, да варим още 2 до 3 минути и след малко ще видим какво ще направим. Така изглежда нашата гречка след още 2 минути. Както виждате, тя вече е набъбнала, водата почти е
по-освоена. Все още обаче има тук-таме някои части, които не са добре поели. Това да не ви притеснява, след като бъде охладена, тя поема тази влага, така че не се притеснявайте, че вода е останала. А ако все пак остане някаква вода след варенето, винаги може да я прецедим. Сега това, което следва да направим, е да спрем котлона и да сложим една хубава кърпа, която да задържа парата вътре, да дрипнем от котлона и да засечем 15 минути така. Нека сега да погледнем какво се е случило с нашата гречка. Тя си е обиколила нивката и ето какво се е случило. Така, това е всъщност гречката. Тя е поела всъщност по-голямата част от водата. Цялата вода не е успяла още. Ако ви се струва, че има нужда да се прецеди, може да го направите. Аз лично ще разбъркам леко и ще похлюпя още малко да поседи. Ако не успее да се изпаде, да се поеме тази вода, ще я прецедя. Но ето, това е гречката. Това е количеството гречка, което ние успяхме да създадем с вас от 500 грама елда. Това количество, както виждате, е доста солидно. Аз се наложи да го прецедя допълнително, защото беше останала малка вода. Това не е много сериозен проблем. Аз трябваше малко по-малко вода да сложа. Явно, когато се работи с по-голямо количество, не е лесно да се оцели водата. Аз обикновено правя по една чаша, да си призная. Този път реших да сложа цялото количество. Сега от тук насетне как може да се яде елдата. Много са различни начините. Аз просто я захлюпвам и я слагам в хладилник. И така, когато окладнеем сутрин, моят мъж я яде с мети, сирене. Аз лично я предпочитам само с сирене. Понякога сварявам допълнително зеленчуци, като ги добавям върху тях, като вкусявам с малко сол, евентуално зехтин. Но иначе може да се използва като добавка в супи вместо рис, защото тук в съдържанието на протеин е близо 40 грама в 100 грама продукт. Така че силно препоръчвам полезността на елдата. Вероятно може да прочетете много, ще оставя линк в описанието, но определено това е нещо, което си струва да опитате. Надявам се да ви хареса така, както аз го приготвям.